получава доверието на Тодор Янчев. И ето ги отново тези паса зад гърба на защита. Георги Русев има повече скорост. Стреля и резултатът е открит. В играта на футболистите на Тодор Янчев тези дълги пасове зад гърба на някои от централните бранители. Този път проработи, този път без според правилата.